7! Аз съм най-добри на тази игра! Това видео достига до вас с помощта на G-Rix, геймърските конфигурации от DesktopBG. Дами и господа, добре дошли в Dodgeball! Сега, какво е Dodgeball? Това е нещо като народна топка, обаче американския вариант, където просто вие сте в една стая, имате топка и земята и целта е да усмъртите другия. И точно това ние ще правим в момента, само че един вид под Агарио формат. Това синьото съм аз. И имаме ето тия топки, които захапваме с уста и бом, и бом, и ги усмъртяваме другите хора. Това е някакво такова... усмъртихме се взаимно. Това е някакво копие на Агарио, само че яко копие. Има копия на Агарио, които са глупави и просто си личи как са ги копирали и не стават за нищо. Но това е копия на Агарио, а не чак толкова и е готино. Тук горе имаме лидерборд с киловете, тук не са с точки, примерно кой ще изведе най-много топки. А кой ще прибие най-много... Кой ще прибие най-много хора? И колкото хора биете, толкова повече килове имате. Да. И горе имаме левели. Нямам много голяма. При малко поиграх и станах втори левел. Ама не знам дали се апгрейдва нещо като станете втори левел. Мисля, че да, не съм много сигурен. Това тук са барикади, зад които нали може да се криете, което е готино, обаче не съм много начесто. Това е целта ни, просто да... Аре бе, виж как ме фейкна, мислех, че не ме видя и също ме видя и ми разби тиквата. И всеки път ставам някакъв различен свят. Трябва да ги намерим и да ги изтрием от карта. Ето един... БАМ! Трябва да го... КО?! Как го направи това бе? Изтреля топка, завъртя се, изтреля топка и стана невидим. Как ставаш невидим? Опа. С пейса може да стреляте топки. Когато имате много така една до друга, просто ги изстрелвате по-нататък, за да няма топки за другите, а само топки за вас. Наложи се да сме не сървър, защото в той имаше само 4 човека и малко лагва. В момента играем в нью-йоркските сървъри. Аре бе! Тук имат предимство, защото са домакини. А аз съм лагваща топка, която яде други топки. И не, честно... Бре, Нью-Йорк не е толкова далече, само на другата част на планетата е, ама чак пак такъв лак. Ало, прави се. Ха! Не можах. Тайни Холк. Ела тук е Тайни Холк. Защо няма на лице Тайни Холк? Ама аз ли... Аре, вземи топката, бе! Не мога да я захапя. Тайни Холк няма ли лице? Майко, колко лаги! Това е хаштаг, когато ти лаги Агариото. Оп! Чукнахме готово. Аре, вземи някаква... Не, честно е, лаги ми мозъка. Защо в германските сервери няма хора? Преди малко като пробвах играта... Пробвах играта, имаше 10 човека. Почвам да снимам и всичко живо избяга. Добре, сега се поправя малко на лаги. С... Много... Той стана 6 кила. Зад нас! Хуя! Но съм слаб. Добре, това е поредната игра. Такава, в която съм слаб. Мисля, че... Този снайп! Снайп не го далеч. Мисля, че няма по-слаб човек от мен на тия игри. Не знам, защото това са толкова елементарни игри. Просто си топка, ядеш дори топки и плюеш топки. Толкова ли е сложно? Не знам. Явно толкова сложно, защото не мога. Meet me. Про! Ето го, про! Умри, бе! Първи сам! От 5 човека. Но съм първи. Тази ме джукна и аз го джукнах. Тая топка ма е по-голяма от другите. Те си правят тука някакви заговори. Срещни ме на жълтата стена. Аз съм Джери. Вижте чата какво става. Meet me at the yellow wall. Правят си някакви заговори. Аре, захапи една топка, бе. Вижте да я захапи. Така, добре. Тайни Холк! Вземи си, бе! Оп! Да джук! Така. За малко, нямах сила да я хвърля. Трябва ми не с клик. 2 кила. 3 кила. Оу, бейби, е трипл! Оу, ея! И сега ще пробвам да подобра световния рекорд, а.к.а. моя световен рекорд. От 3 кила!
Екс Ферк. Ей, Ферк. Умри ме, Ферк. 4. Рампейдж, бейби. Хайя. 5. Аз съм най-добри на тази игра. Значи, не лаги ми. New player. Лаги ми. Умри. 6. Аз съм най-добри на тази игра. Забравя. 7. Аз съм най-добри на тази игра. Убих го! Убих го, има се сипа, не, честно е! Е, про, е, шибаняк, е, не дей, бе. И сега ще взема топката и ще пребия със собствената топка. Значи, забравяйте всичко, което ви казах по-рано, аз съм най-добрия на тази игра. Ето, про, сега ще видите, прото ще го се сипа. Не ме бие, бе. Ме бие, бе. Знаете ли какво трябваше да направя? Трябваше да пусна във Facebook, че играя тази игра и да играя с вас. Може би, сега ще го направя, само да умра. Ето, този new player. Добре дошъл в клуба, мудър. Фокер. Всъщност аз не знам как трябва да... Тук стана много напечено и лагаво. Това се цереше в мен да уби другия обаче. Андърс... Не знам как става номера с лобитата. Добре, мисля, че успях. Пуснах клипа за Facebook и мисля, че няколко човека успяха да влязат. Сега ще стане малко по-интересно. Жалко, че играе в този сервер, защото малко лагва. Но няма значение. Сега ще ги разстреляме. На Доджи Бол. На Доги Бол. Това са първи 3 кила. Изи пизи. Елате ми. Вендата. No name. Ооо, налазват някакви хорица. Сменихме серверите. Това е Germany. Тук няма да има лаг. Предполагам. Fuck it, Хитлер. Сука, блят. Хеван е дебел. Хеван е дебел. Хеван е дебел. Хуй! Ай-яй-яй-я, Хитлере, де е така бе? Де е така бе? А така... Ело, тук е швабен, гаден швабен. Препарирах го. Не ме би бе. Не ме би... О! О! О, този джук! О! Само избихме се взаимно. Не може да бъде. Делт. Кой е дел да е? А така, целише не го уби мене. Не го уби мене. Yes, бе! Не знам, целише мене уби неко. Умри! Хелт, този. Целта е като нямате топче, да се криете зад тях. Нали, трудно е да разберете на една топка. Хуя! Трудно е да разберете на една топка, кое е и е задницата, но... Бам! Ай се очипе го. Не? Не. Ня! Е, за малко. Що не виждам лицата, бе? Трябва да не виждам лицата. Ня, оп! Ня, ти нямаш име. Къде ти е името, бе? Той си е забрал името. Ня! Изи! Пол! Кой си ти, бе, Пол? Ела ми, бе, Пол! Ня! Тая топки не са за взимане. Е, тая е за взимане. О! О! Вземи си! Поеми! Още един кил ми трябва да ставам първи. И като стана първи, и видите тогава. Кво става, Тони? Чао, Тони! О, спаун кил! Те фарма на легове! О! Да, файно! О, тук ще стане касапница. Има много хора. Един... Е, гаси. Ти нямаш име! Защо нямаш име, бе? Ти... Това е no name сигурно, той няма име. Get it? Станах жълт. Стана ли жълт? Това означава, че този ще умре. Само да намеря някой. 5 кила, то? Как да прави 5 кила, бе? Хакс! Хакс! Здрасти! Умри! На ти и на тебе. Вземи си, имам още 4 кила! Изи пизи, лебан скуизи. Здравей отново! И отново! Май някой афака и обикаля по стената. Изи пизи, лебан скуизи. Нещо хората се отказаха. Найн! Give me this ballen! Take this ballen to the assen! Oh! Найн! Fuck! Уия! Аре бе! Захъпи топката бе! Аре захъпи я бе! Може би само... Да, само големите мога да хапя. Това беше самоизбиване. Добре! Който успява да влезе, влезе! Следете Facebook, може би ще правя ще такива неща, защото е готино да играем някакви такива игри.
Фейсбука ми е долу в описанието, в информацията, ако се чуете кой фейсбук да следите. Благодаря, че играхте, ще си в следващия път и довиждане!